Новоучредения през това лято Мездренски футболен клуб Локомотив 2012 стартира сезона в областната дивизия на Врачанско с победа и загуба. През тази година шампионатът бе разделен на две подгрупи – северна и южна. По волята на жребия в първите два кръга се изиграха местните дербита на пиратите – Соколчица, Моравица и Скала Зверино. В първата среща мездренци приеха на изкуствения терен възпитаниците на Коно Жилковски от Моравица. Матчът обаче не се доигра. Той бе прекратен в 30-та минута, след като Стилян Лалов вкара за домакините. Отборът на гостите протестира бурно заради претенции за игра с ръка на Цветан Николов преди отбелязването на попадението. Бойко Борисов и Росен Ценов получиха червени картони, а мездренци спечелиха служебно с 4-0. Във втория кръг Скала Зверино успя да измъкне трудна победа с 2-1 на Толко 2012. Матчът започна равностойно, без положения пред двете врати, с повече единоборства в средата на терена. Домакините започнаха припряно и не показваха играта, която умеят. Така и не личеше как ще падне гол, когато бързоногото крило Владимир Стоянов се пребори за една топка на тъча, навърза двама и центрира на границата на наказателното поле. Иван Крумов пое топката с гръб към вратата, преодоля двама защитници и стреля по земя, отпращайки топката в мрежата за 1-0. Точно след първия съдийски сигнал за втората част, Владимир Стоянов получи пас в коридор по дясното крило, след което центрира остро в наказателното поле и на Николай Гришев не му остана нищо друго, освен да сложи главата си на пътя на топката за 2-0. Последва отпускане в редиците на зверинчани и след един корнер в полза на пиратите, топката се отби в гърдите на Николай Трънчев и се озова в мрежата. Това даде криле на гостите и те натиснаха домакините. Две добри намеси на вратаря Теодор Спасов оставиха трите точки в Зверино. През това лято стадион Скала бе ремонтиран, като бяха поставени 230 нови седалки. Сложена е нова дограма на съблекалните, а скоро се очаква те да бъдат реновирани изцяло. В събота от 17 часа в Мездра Локо 2012 приемат имът на строител Конино.